Добър вечер в събота 3 май. Гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. Още облекчения на мерките въведени във връзка с разпространението на новия коронавирус COVID-19. Кои забрани отпадат до утре? Подробностите ще разберем сега от Мария Чавдарова. Нови облекчения на мерките въведени във връзка с разпространението на коронавирус в страната. От утре се възобновяват шофьорските курсове. Ресторантите и кафенетата също отварят врати, но само тези, които имат външна част. Спортът на открито се разрешава, отварят врати и плувните басейни, за разлика от детските градини и яслите. Те остават затворени, а причината за това е големият риск от епидемия. КПП-тата също ще бъдат премахнати, но в следобедните часове на Гергьовден. Подробностите вижте. Облекчаването на мерките става при строги правила. Штабът и правителството предприемат смекчаването на забраните поетапно. Мерките целят да се възобнови до някъде нормалния живот, но в условията на епидемията с коронавирус. Школите за шофьорски курсове, басейните, спорта на открито, заведенията, които ще възобновят работа, ще трябва да отговарят на строго определени разпоредби, които ще бъдат изработени от РЗИ и Агенцията по храните. Най-важна е сигурността на клиентите и работещите в съответните места. Аз ще се опитаме да направим документ. Той няма как да опише всички възможни ситуации, тъй като те са стотици видове, но ще дадем основните правила и заедно двете организации, РЗИ и Агенция по храните, която има правомощията да проверява, ще за тези, които желаят да го въведат, ще трябва да си дадат мнението на всяко на конкретно място. Това ще отнема известно време, но е най-сигурният начин. Индивидуалните спортове на открито, но не състезания по индивидуални спортове. Тенис на корт, да тичат по пистата на стадиона, да тичат в парка. Мисля, че това само може да подобри здравето. И лично професор Мутафчийски настоява и за плувните басейни. При спазване, защото професор Кантранджиев обясни, че те са с дезинфектанти вътре, хлор, подобни, нам би трябвало, но там мерката трябва да бъде в съблекалнията, в шкафчето или както иде, или около басейна. Също, съответно, този, който притежава това съоръжение, трябва да подсигури дезинфектант. Третото, по което нямахме обструкции, това е терасите, заведенията на открито. По тази тема трябва много ясни правила, вече го има и в други държави. Дали на 10 квадрата 4 човека, дали ако е семейство на една маса, това допълнително ще бъде описано, за да могат хората да го изпълняват. И всяко едно от тези неща важи до момента, до който се спазва. Ако не, отменяме заповедта. Парковете и планините са достъпни от днес за желаещите да се отдадат на туризъм и разходки. Регламента за движение се контролира от органите на реда. Затворени остават лифтовете и хижите. Не се движи и градския транспорт. Столичния природен парк Витоша заради лошото време нямаше голям наплив от желаещи да се разхождат. С заповед на госпожа Фандъкова е създадена организация с екипи на Столична общинска полиция за регулиране подходите към Витоша, като се допускат моторни превозни средства и хора по всички пътеки до 11 часа. В 11 до 14 часа ще бъде ограничено движението на автомобили само към подходите към Витоша, като лифтовете и автобусите на градския транспорт не работят, като тази организация, която виждате в момента, която е създадена, тя ще остане и в отделнични дни. В градските паркове, макар да може да се разхождаме, все още остават в сила забраните за ползването на детските кътове и площадки, както и сядането на пейките. Макар децата да не са от най-засегнатата група от коронавируса, се смята, че те са преносители на заболяването. Поради тази причина на този етап няма да бъдат отворени детските ясли и градини.
На сутрешният брифинг беше съобщен втори случай на починало медицинско лице от коронавирус. Това е доктор Нели Пандова Илиева на 61 години, работила в спешна помощ в София и издъхнала в Александровска болница. Припомням, че първият такъв случай на починал лекар от коронавирус беше обявен вчера от инфекциозното отделение в Сливен. Починалата лекарка в София е била един от първите заразени с вируса медици в България. Лекувана е успешно в окръжна болница. Състоянието ѝ се е подобрило и след дадени две отрицателни проби за COVID-19 е била изписана. Вчера е постъпила в Александровска болница с влошено общо състояние. Вчера внезапно е влошила състоянието в къщи, още с пристигането в спешния приемен център на Александровска болница се е наложило да бъде интубирана и въпреки положените усилия въобще не е могла да стигне до интензивното отделение. Загинала е в спешния център. Това, което е тревожното в момента, освен, разбира се, трагичната смърт на нашата колежка, е, че тя наистина е дала две отрицателни проби и доколкото ми е известно, сега се очаква PCR-а, който са взели веднага с пристигането. Но иначе на един от тестовете, които са извършени, е дала също положителен резултат. Това поставя под въпрос имунитета, който се изгражда след преболедуването на този вирус. Отново се потвърждава това, което преди два месеца ви казахме. Че тези хора, които са на първа линия, медицинския персонал, държи твърдо към момента 11% заболяемост. И всички мерки до тук, които сме въвеждали, и тук много голяма скоба отварям, благодаря на всички, които са дисциплинирани, които спазваха дистанцията, да не съжаляват, защото само благодарение на тях, на тяхната дисциплина имаме тези резултати към момента. Сме най-ниско, долу по заболяемост и смъртни случаи. През изминалото денонощие са регистрирани още две деца с коронавирус, както и два нови случая сред медицинския персонал. Нови случаи на деца, два във Видин на 10 и 11 години. Медицински персонал, отново два нови случаи на коронавирусна инфекция от болница Пирогов, един лекар и един технически секретар. Излекувани 21 случая. Съответно от Пирогов 4, ВМА 1, Столични Терезии 12, Смолен 2, Ямбол 2. Установени са нови случаи на COVID-19 на пасажери в два самолета от Нидерландия, които са кацнали на летище София на 1 май. Две жени с положителни PCR тестове са се прибрали в община Хасково. На борда на същия самолет са били 54 души, от които 4 са от общините Харманли и Тополовград. Други 2 от Димитровград са били с положителен резултат при направени бързи тестове след пристигане на летище София с друг полет от Нидерландия. Те са настанени за лечение в столична болница. 17 от 118-те пасажери на борда са жители на област Хасково. Бойко Борисов опроверга слуховете за разпускане на Националния оперативен щаб, причината за които стана спирането на излъчването на сутрешните брифинги. Професор Мутафчийски застана пред журналисти за пръв път без униформа и беше категоричен, че оперативният щаб продължава работа. Ден след като щабът обяви, че спира с традиционните сутрешни брифинги, не закъсняха и спекулациите, че спира и работата на експертите. Много граждани в социалните мрежи дори си взеха с Богом с генерал Мутафчийски, който ежедневно ни информираше и напътстваше от малкия екран. Днес професорът отново влезе в домовете ни, за да ни каже, че времето за сбогуване, за добро или лошо, все още не е дошло. Това е изключително некоректно отразяване, че щаба е спрял работа, че трябва последно с Богом и така нататък. Това абсолютно не отговаря на истината по никакъв начин и най-малкото безмисля нашите усилия. Усилия, продължаващи месеци наред, от рано сутрин до късно вечер без почивен ден. Подкрепени с голяма доза доверие от българите, не липсваха обаче и атаки и подигравки, често отправени именно по време на брифингите. Всеки ден, вечер 12, ми дава колко са заразените и починалите. Сутрин в 7 сме тук. Без събота, без неделя, без заплащане.
Докато някой тулупи спът до обед и после ми пишат постове. И ми задават и въпроси на халниците. Щаба никога не е разформирован. От две седмици щаба ме умолява да спра да се гаврите всяка сутрин с тях. Една част си вършат работата, имат други, които буквално идват, за да се заяждат с тях. Наред с атаките не липсваха и съмнения в професионалните качества на експертите, които поведоха битката срещу коронавируса у нас. Да ви кажа това, че досега съм си мълчал, когато са ни обиждали, че не знаеме и не можеме, защото, прощавайте, фактите, гледани от непредубедени хора, мисля, че са красноречиви за нашата работа. Професор Тимотевчийски е в първата тройка на хирурзите в България. Това е моето мнение и мнението на повечето ми колеги. И той идеално се справи с една остра ситуация, нейното менажиране и това, което беха ангажиментите на щаба. Премиерът допълни, че спекулациите за напрежение между него и генерал Мутафчийски с опит да се подрони авторитета и доверието както в щаба, така и в правителството и ги определи като напълно неоснователни. От утре трябва да бъде готов и проектозаконът, който да позволи отмяната на извънредното положение в сегашният му вид, но да запази някои необходими мерки. Информация на Мария Чавдарова. Благодарим ти. Нови мерки за подпомагане на родителите на малки деца ще предложи Социалното министерство, ако детските градини и ясли бъдат затворени през целия летен сезон. Това съобщи ресорният министър Деница Сачева в студиото на Беновска пита по канал 3. Тя заяви, че на този етап подкрепя решението да не бъдат отваряни, тъй като епидемиологичната обстановка в страната на този етап не предполага това да се случи. Това е наистина един от най-сложните въпроси в момента. Той не случайно събира различни мнения и коментари. От една страна, разбира се, имаме много родители, които биха искали детските градини и яслите да се отворят веднага. Има, разбира се, и такива родители, може би около 30-40%, които по-скоро са на обратното мнение. Учителите също са разделени, като по-голямата част от тях се страхуват и се притесняват, защото са в рискови възрасти. Така че със сигурност тук ние сме си дали малко време до края на извънредното положение да проучим чужди опит, да видим какво ще направят и в другите държави. Във всеки случай, ако детските градини останат затворени, да, тогава пресича трябва да направим предложения, с които да подкрепим съответно семействата. На този етап до тук това, което сме направили, е тази еднократна помощ от 375 лева, която могат да ползват хората. Предстои да предложим още 30 дни неплатен отпуск да се зачита за осигурителен и трудов стаж, така че в този период от време хората да не губят своите права и съответно да бъдат здравно осигурени, да могат спокойно да ползват здравната система. И вече по отношение на допълнителни финансови мерки, това ще бъде въпрос на разчети, които ще бъдат направени. Хората с увреждания, те продължават да получават съответно гарантирани са всички техни плащания, както и наличните асистенти до края на годината, включително и пенсиите инвалидните, които имат. Домовете за хора с увреждания, ви казах вече, че също са обект на масов скрининг. В момента тази седмица вероятно предстои да отпаднат и таксите за ползване на услуги в центровете, в дневните центрове за деца, в центровете за социални услуги за хора с увреждания, защото в този период хората с увреждания нямат възможност да ги ползват. Медиците от спешна помощ София са крушени от загубата на своята колежка. 61-годишната Нели Пандова Илиева е дългогодишен служител на центъра. Като изключителен професионалист, отдаден на работата и пациентите. Така от Центъра на спешна медицинска помощ в София ще запомнят колегата си доктор Пандова. Всички ние сме много тъжни. Може би можем да кажем, че сме и гневни. Гневни на всички тези, които решиха да неглижират, решиха, че нямат лична отговорност към това, което се случва и към ситуацията, в която сме изпаднали. Ходеха без маски и продължават да го правят. Основната им грижа е да излязат да пият бира и да отидат на заведение.
И така както излизахме и ръкопляскахме на всички отговорни хора, които си останаха вкъщи и се опитаха да предпазят и себе си, и близките си. Така сега ще помолим всички тях, отговорните хора, да запазят малко мълчание в памет на нашата колежка. От Българския лекарски съюз също почетоха паметта на доктор Нели Пандова-Илиева и изказаха съболезнования на близките й. Погребаха починалата лекарка от Сливен. Колегите й се събраха пред лечебното заведение, в което доктор Иляна Иванова е работила, за да й кажат последно с Богом. С COVID-19 е и съпругът й. Той също е медик в инфекциозното отделение. Поставен е под карантина в добро състояние. В събота колегите на починалата лекарка от Сливен се събраха на бдение в нейна памет пред входа на спешното отделение на болницата. В нейна памет бяха пуснати и сирените на линейки. 43-годишната Иляна Иванова е работила в инфекциозното отделение на лечебното заведение. Тя губи битката с болестта, след като състоянието ѝ се е влошило за броени часове. Депутатът от ДПС Делян Пеевски дари 10 000 лева на семейството на починалата. Преди ден Българският лекарски съюз отвори сметка за набиране на средства за близките на медиците починали от коронавирус. От съсловната организация също дариха 5 000 лева за семейството на доктор Иванова. А признателността към медиците на първа линия в борбата с коронавируса не стихват. Освен с аплодисменти във Франция, Айфеловата кула беше осветена в бяло в знак на благодарност към работата им. В Съединените щати военно-въздушните сили изказаха уважението си към тях със специално въздушно авиошоу. Вижте! Айфеловата кула заблестя с бели светлини. По този начин Париж приветства непоколебимата смелост на здравните работници, които се борят с пандемията от коронавирус. Точно в 20 часа емблематичната забележителност затоптя като биещо сърце. С ефектно въздушно шоу беше отдадена признателност към всички медицински работници на първа линия в борбата с коронавируса в Съединените щати. Началото беше поставено в столицата Вашингтон. Подобни авиационни поздрави имаше в Балтимор и Вирджиния, а по-късно и в Атланта. Европейските държави разхлабват мерките, въведени за спиране на разпространението на коронавируса. Испания отчете рекорден спад в броят на жертвите на COVID-19, докато Русия постави антирекорд. Подробностите от света вижте следващата хроника. Повече от 66 000 са смъртните случаи в Съединените щати. Инфектираните са над 1 милион и 100 000 души. В някои щати продължава разхлабването на мерките срещу разпространението на коронавируса, докато в други все още се страхуват да премахнат забраните. В много градове се проведоха демонстрации с искане поне да бъдат отворени църквите. Съединените щати продължават да са на първо място по брой смъртни случаи и с най-много заболели в света. Испания отчете най-нисък брой на смъртни случаи от COVID-19 от 18 март насам. За последните 24 часа 164 души. Общият брой на починалите е 25 264. Най-много смъртни случаи за един ден в страната имаше на 1 април. Тогава за 24 часа починаха 950 болни от COVID-19. Потвърдените случаи на заразата нараснаха на 217 466. От вчера беше разрешено на хората да излизат на разходка след 7-седмична изолация. В страната е в сила извънредно положение до 9 май.
На другия полюс е Русия, която отчете най-голямо увеличение на броя на заразените в рамките на едно денонощие. С положителен резултат за COVID-19 са 134 687 души. Починалите от COVID-19 са 1280, като през последното денонощие има 58 смъртни случаи. Оздравели до момента са 16 639 души. В Москва има близо 6000 новоустановени случаи на заразените. Като цяло в столицата заразените са 68 606. Медицинските власти потвърждават, че при повече от 50% от новозаразените болестта протича безсимптомно. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, канал3.bg. Спокойна вечер!